Здравейте, скъпи приятели! Днес ви представяме поредният исторически вседеход. Това е втори фейслифт на настоящото четвърто поколение от 2009 година на Toyota Land Cruiser. Автомобил с 65 годишна история. Един от най-предпочитаните модели в държави от Африка, в държави, в които колата трябва да бъде способна, за да може да се пребори с всякакви терени и липса на пътища. Новото в този модел са ето тези светлини, които са станали по-тесни, с LED диоди, нова броня, благодарение на която моделът е станал с 6 см по-дълъг. Той няма никакви други промени по габаритите. Междуосието си му е същото, почти 2,8 метра. Но заради предната броня, която според Toyota улеснява маневрирането, като са махнати по-заоблените форми, е станал с 6 см по-дълъг. Машината си е огромна, както си беше и преди, 7-местна. За да ползвате задните места, ето от тук се издърпва седалката. Ето от тук те се вадят автоматично. Доста културно. На борда е сравнително луксозно. Имаме кожа, имаме дърво, имаме модерен екран. Ето виждате дървени лайсни, панорамен покрив. Седалките са изключително комфортни и с кожена тапицерия. На задните места ви посреща доста прилично място. Ето аз съм седнал за шофьорската седалка, която съм настроил за себе си и така виждате за краката ми има предостатъчно място. Имаме и една мултимедия. Тук имаме екран, в който може да си гледаме DVD. Преди да продължим с видеото, не забравяйте да натиснете червения бутон да се абонирате за канала на Скорост.info в YouTube. Посетете и сайта Скорост.info, харесайте Facebook страницата, потърсете ни и в Instagram и там може да ни последвате. Най-интересното тепърва предстои. Нещото, което любителите на офроуд ще оценят най-високо в нея, е, че все още тя се вози на отделна рама от купето. Това означава, че е много здрава отдолу, че е много способна на офроуд, но пък означава също така, че е доста тежка, почти 2,4 тона, и на нормални асфалтови пътища клати малко повече, друса малко повече, задното окачване е на твърда града, което също е чудесно за офроуд, но за пътя е един малък компромис. На терени като този обаче ще оцените много високо нейните качества. Най-вече пътният просвет, който забележете минимумът му е 215 мм. Окачването е хидравлично, амортисьорите се регулират. Дори има автоматична система за повдигане на амортисьорите, която според терена сама преценява колко да повдигне купето. Благодарение на новата предна броня, ъгълът на преден заход към препятствие е 31 градуса. Отзад ъгъла на отход е 25 градуса, а по средата остава 22 градуса. Този автомобил може да изкачва бариери с наклон 42 градуса преди да се обърне. Същото важи и за страничния наклон. Може да ходи странично под ъгъл 42 градуса. Дълбочината на газене във водни препятствия
е 70 см. Задвижването е с второ поколение торсен диференциал, с повишено триене, с понижаваща предавка, с блокаж на централния диференциал. Разбира се, има задължителните помощници за изкачване по наклон. Има и една характерна за този модел система, която автоматично поддържа ниска скорост при офроуд, като може да регулирате темпото от едно кранче на централната конзола. По-бързо или по-бавно. Така, вие не се занимавате с педала на газта, с подаване на газ, колата си гази бавно и стабилно и вие само се внимавате да не оцелите някоя по-голяма скала или някакво друго препятствие по пътя си. От това кранче включваме набавни предавки, включваме скоростния лост на D, натискаме бутона за активиране на системата и колата започва да се движи с равномерна скорост. От горното кранче можем да увеличим тази скорост. Има 5 степени. В момента избирам най-бързата. Аз съм пуснал краката. Единствено трябва да държа волана. Колата поддържа равна скорост. В момента гледам, че е това е около 5 км в час. И сега преминаваме през тази кал. Бавно и сигурно системата поддържа равномерно темпо. И всичко е точно. Това е много ценно. Много ценен помощник и при катерене по ронливи настилки. И при всичко останало, ето, колата движи абсолютно безкомпромисно, бавно и сигурно гази. Основните офроуд системи се включват ето от тук. Можем да си включим, да тръгваме от втора предавка, когато терена го изисква. Можем да изключим повдигането на копето или да го повдигаме ръчно. Ето тук се включва системата Crawl Control, като с това кранче се регулира скоростта на движението. Ето имате 4x4 бързи и 4x4 бавни. Както имате и система за скалисти участъци. А един от най-важните помощници при офроуд са системите от камери, които обграждат цялата кола. Освен това на централния дисплей се прожектират ъгъла на завиване на колелата и така много добре може да виждате какво газите, защото доста често се случва някой път да гледате само небето, когато сте на офроуд, да не виждате нищо, което се случва отдолу на пътя. И този помощник наистина е много ценен при офроуд. Макар че в момента сме с обикновени летни гуми, няма настилка. Тук има доста добро разнообразие от настилки. Дълбока кал, треви, пясък. Това е коритото на язовир Искър и настилката изобщо не е сигурна и твърда отдолу. Така доста са коварни тези пясъци, доста лесно могат да затънете в тях, но нямаме никакви проблеми без да включваме режими на автомобила. Абсолютно могъщество, абсолютно безкомпромисност. Уникално удоволствие е този съдеход, когато е извън пътя. Това е Land Cruiser 150 с дизелов двигател. Тук под капака бръмчи 2,8 литров дизелов мотор с скромните 177 конски сили и 450 Нм въртящ момент. Това прави тази огромна машина малко тромава на пътя. 6-степенният автоматик също не е от най-бързите. Предлага се и с ръчни скорости, пак 6-степенни. Динамиката е подходяща, колкото да не заспите. Ускорението до 100 става за 12,7 секунди и максималната скорост е 175 км в час. Което прави динамиката доста подходяща, за да спазвате ограниченията по пътищата и КАТ може би ще одобри тази машина. За изпреварванията ви трябва малко повече подготовка, ето така, с видимост, по-отрано да вдигнете оборотите. В момента съм залепил педала за ламарината. И ето така, набрахме вече до 90 км в час.
Със сигурност не е пъргава кола, но пък не може да бъде наречена и бавна в никакъв случай. Макар да има кинетично динамично окачване, което регулира, и отделно има една система, която контролира автоматично разгъването на пружините с цел да намали заклащането в завоя. Все пак такова има и е доста осезателно и със сигурност не е динамичен автомобил за управление, но всъщност си е доста стабилен. Това, че се заклаща, само вие го усещате, колата стои доста стабилно в завоите. От Toyota твърдят, че тази дизелова модификация ще гори едва 7,4 литра на 100 км, което е близо двойно по-различно от действителността. Ето сега пускам на борд компютъра да видя. В момента е 16,5, пък за по-дълъг пробег е 13,8 средният разход. Вярно, колата е нова, на около 900 км пробег едва. И така тестовите коли се карат малко по-ентусиазирано, но разликата между 7,4 и 13,8 си е почти двойна. Друга съществена промяна при фейслифта е системата за сигурност, която вече предупреждава за сблъсък. Има система срещу челен сблъсък, разпознава пешеходци, автоматично задейства спирачките при риск да ги ударите. Има адаптивен темпомат и много други екстри, взети от съвременните автомобили. Характерно за модела, багажната врата се отваря ето така настрани и отвътре ви посреща един 640 литров багажник. В него са сгънати двете допълнителни места, за да стане версията 7-местна, а ако спуснете и задните облегалки, багажният обем нараства на 1150 литра. Задните облегалки могат да се спуснат ето тук тези копчета автоматично. Много интересно е, че когато пътя ви отведе някъде в такива по-пусти места и имате нужда от електричество, тук имате един истински контакт Шоко. 220 волта. А ето това бутонче тук може да отворите само горното стъкло за някакъв по-бърз достъп до древни предмети. Макар да е в известен смисъл технологично малко морално остарял този модел, той никак не е евтин. Най-евтината възможна версия започва от 95 000 лева. Това е най-високото оборудване Luxury Premium, като цената му започва от 136 000 лева.